Областната администрация в Хасково обяви бедствено положение чрез пост в социалните мрежи. Пожарът е тръгнал от района на село Лесово, преминал е река Тунджа, обхванал е територии от землището на село Присадец и е навлязал в община Свиленград. Борбата на огнеборците с огнената стихия продължи през цялата нощ. Силният вятър и постоянно променящите се метеорологични условия доведоха до евакуацията на няколко семейства от село Присадец, които са били отведени в съседни села. Това, което си спомням по памет, става дума за 10 души. Четирима са в съседното село, а шестима са доброволци. А може да са 16 заедно с децата. Все още хиляди декари остават в пламъци. На място за овладяването на огъня работят десетки екипи на пожарна безопасност. В гасенето на пожара се включиха хеликоптер, военна техника и доброволци. Вятърът обаче създава опасност огънят да се разпространи и към други населени места. За съжаление, вятърът продължава да е бурен. Север-северо-източен, което напочва пламъците по посока Свиленград. Допълнително изпращаме сили от съседни региони, за да подкрепят нашите пожарникари там, включително тежка верижна техника, за да можем да направим полоси и да преградим огъня. Маточина, селата Маточина, Сладун, това са основните направления, които осигуряваме в момента. Прогнозите на метеоролозите скоро навещаят промяна в условията. Метеоролозите казват, че чак към края на работния на деня е възможно вятъра да ослабне. Остава бедственото положение и в другите 4 общини от областта – Хасково, Димитровград, Харманли и Тополовград.